Здравейте, приятели! Искате да си купите автомобил от САЩ? Свържете се с нас! Имаме много автомобили, налични, с минимални повреди. Можете лично да ги видите, да направите тест-драйв и да ги изпробвате. Плащането се извършва след преглед и затвърждаване на избора ви. Купуваме автомобили на застрахователни търгове, като подбираме само най-добрите оферти. И не забравяйте, че всички автомобили, които предлагаме, са в изрядно състояние за безпроблемно шофиране. Вече е възможно да закупите автомобил на кредит при изключително добри условия. Процент от 0,49 на месец, размер на кредита до 50 000 лева, срок на погасяване до 72 месеца. Не пропускайте шанса да станете собственик на качествен автомобил от САЩ още днес. Свържете се с нас и нашите специалисти ще ви помогнат при избора и регистрацията на сделката. Ние ще направим това безопасно, удобно и изгодно за вас.